За вас има най-доброто в аудио-видео за снимане. Позидар Митев в студиото. Щастие си роден, моя мамак сладък манекен, името му е Асен. От Бога си за мен изпратен, щастие да носиш си роден, моя мамак сладък манекен, неговото име е Асен.
Няма на този свят сама да ме оставиш, няма, няма. От младостта си аз на тебе служа и докато аз дишам теб ще хваля, ще изпея аз за тебе хвала. Исусе, аз съгрешавам, ти ми прощаваш, когато падам, ти ме повдигаш и нежно казваш, че ме обичаш. Сърцето мое на теб ще дам. Yeah.
Дали проси не сманда, дай ме шума в тут, слаби не моала, мадара ни каста. Мединьон тут любов, пази не с мене, по всяко време, толкова щастлив съм аз. Царско дете съм и защите съм, в мене няма страх. Бог е с мене, по всяко време, колко щастлив съм аз. С мене, по всяко време, толкова щастлив съм аз.
царско дете съм и защитен съм. В мене няма страх, Бог е с мене по всяко време. Толкова щастлив съм аз. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат, най-богат, най-богат в този свят. С тебе аз съм най-богат.
спасението ми. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Очите ми ще видят лицето на Исус. Очите ми ще видят лицето на Исус. Има една отворена врата за теб и за всички нас. Има една отворена врата за теб за всички нас. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Исус е жив, жив е Той, където и да е. Очите ми ще видят лицето на Исус. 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 Очите ми ще видят. Слава ту ке дела Venezia, tu
Исус, далеч от Тебе. Търсих радост в света, дълбоко в мене аз разбрах, сърцето има в празнота. Gledajte oči
me para te pistería. En esta se me dice. Ne sabe que si mi nada.
Тарзан, най-добрата камера! Яша! Абе, Марчо, златна да ти устата, бе, брат! Ти кам, аз със баба и сърце. Марчо, всичко пекам! Кушана, мамо? Аче! Кирил Никс нека как ти ме чува. Кушада! Ачо! Кирил Никс нека ела по вляво на маки ден. Чак тър Никс нека. Ачо ме, ачо, ако ти хвадете ме некоя прибори. Аки ден. Ахи, джумей си една вече, давай ти. Бихаме на Умарова. Хайде, дали. Хвани се. Това ме чест, хвани се, лакета. Чест, Сарко Банско, мите, манама, мите! Първия ми учител. Сам Ангела! Де 20 лет, паде? Ало, паде? Тука, мда? Вай сляди стал. Да пият по нещо, бе. Айде да сте живи и здрави. Покасо бришко, чуча, какво полати? Къде ми види? Бриш карман, бриш мандар бар. Да пече. Абе, какво? Саманги са. Ручница. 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 Руч
Дека, делале с 30,000 е живо и здраво. Мама, накъде се оправи? Сам ти пекли? Ало, сам ти пекли? А ети си? Оправдана, кажи с ням гама. А кана? Обаче били сега, като се да ми... Сенковски роми делале с дуи костумат за стиве си ти. А по кадром джиан цейка ракуда. Дам че костумите лаки бито. Да, Юрий. А, ти драка. Але, Але, Danijski romni dela kuburku zima, trv kostuma dela. Sad ti vestite, lake da te časte las, lake da lače kostuma. Sama dela je kostumi da mi vidi dela je kostuma. Na maju. A, odrida dela je sama. Герна, мунаки бори дела 20 лева. Да е жива и здрава. И биби, не те чела е костюми. Да, сте. Dikhen kadar. Oy. Habashi ey. Ay, munkas kaydı sim petle. Hazır. Baraka. Sana tek tek. Ol al. Drastike bu. Bu da. Kandan le sardı ki tela tut. Ey, hindo. Kaçtı. Ne? Kaçtı çabuk. Kaçtı çabuk.
Sedia. Dale. Ai, jamais café que. Te varo, sa 100 vesto teo. Conde la che bibi. Acho que caleo a Marisa suica e dia. Acho que tia tata. Miano. Mi bracetka je Lužana Čelanetke kostuma, a sa 100 vesti teo. Са 100-200 те, Бог да го пази, Бог да го защити от всяко едно зло, те баро в песке. Кадар, бачва, сенчус. Хайде, Янки. Барте, бабаки, ойшаки. Мечия, Янка се зло. Ойшаки, да огън. Аде? Ойшаки, да огън, как е, нали? Да. Хайде, бабачки. Наши, Янка. Мама. Айде, Янка. Айде, Янка, да се чуткам, баро. Ау, исмен, Лески биби Янка ли аз лески гримничка, тел са сти вести, от няма не гене лела лески лески биби. Са сти вести, тя вилка да лела, че принцеске сад лела, када лачо подаракос. Хазар, мъйте тълшо. Диклечи. Мопал, одано не едаке в Англия, тел са стове, сто када хамара се палка и си амин. Кай дия са ме нодил, кадали хамара се палес. Ек ме дия са ме бораса ли нега кея кушара 600 лева дия с лиасла, мера се са лиасла леске са зм... И гримна. Драго са целия скатия гримна. Гримна да кинава. Кушара. Гримна, гримна. Тук е Димо и Шчейда и Ико. Айде, Боже, Мока. Каде Адия, бе? Айде, тя папата ти е. Айде, летече. Айде, Хабарисейски. Айде, Шо. Айде. Буддака, море са дале хурдес. Буддака, той е слез. Риби. Конушче, бабо, кога лела че я в руски. Дикто фото, Риби, то фото. Дойко си я сами. Сербези са рпе па пустей. Айде, Риби. А керли са суйка и чива я в русни и гримна, дай бавай. Айде, Риби. И са суй ме пияки, и ганка, и прабаба, ляслеске гримна. Ляслеске кангрусни, да. Дай балай. Дай балай ли аз лески. А кате балай там. Кане ти биби и дам чаби. Собра и чам. Собра може пати да дам. Абри мож че инженер оси. Не ли омала че принцеска ка пиела чекуличка. Са драго са сете траделес ка дали лаче бахалате те пирелес. Са сто весто ми. Ми чай ли аз лески кале дуй шкафчета манга си биби. Манга си ли асла ке каре дуиш кашта. Са сти вестител ми чай до одоке ме джам утреса. За са живи и здрави. Тела декла, че чай лаке да телас. И дам чапано. Аре, собро и ке. И дам чали. Коше, аде, ела у дам часа бе. Ади, просим ме. А ваши не. И сме. Ами, ади. Айде. Чуй, знала ли си ти? Сама се обрати. Накадали си ти? Меда накадали си, така чу. Камера. Ела, че ми ме. Ес камера. И хане са божи. Отошес, да е дам чо ли не ли си кия маса, кака за хранене, да е количка. Да са живи и здрави. И ходи како са снимка. А ти ела че ми? Ой, даги ти е кора по чарда. Ела ми мечу, да. Галино, ела. Ти наше се да тупа енге. Нищо мали да нагемам. Какален командера са ка на бестия хейс?
Ali to ostavili se. A? A čemu će vrlo manje? Obožana li komuka se nađe? Ajde, obožana je kjervinači. A če će tu uvrši? U meko ne uvrsa. Ma je tu šaloču. Može ste, ali sam pre. A ja što da? A može. Pa i sve. Ali kad sam mi dam to zgrabi. Ma će biti vjerovno. Znači ja. Andales va kako samo i kamla Alessandra. A što je kera sakano? I kalja kai čida skakali. I Hanisa. I kalja da opepe skakale tran kostuma Dias. I Roma me otiski i pen. Čeva kaka kostumi. Skakale si koje Dias? Nadjeko. Šta da nađemo? Te cara essa jana com dias. Dias de calmo sem cuspir. Tem que ser super no. Nega a jana, meu babu. De que basta ter andar tranquilo. A ver isso com pudor a costeira e brista da cana. E colichka a quer. E colichka a quer, dá. A quer solian tem o que é que cale costuma. Solian lhes que... Meu papu saiu um que cale costuma. O espiscani manda. И лумузина, и камера. А, тъй най-добрата камера, Тарзан. Ти... О сираво, маро лио, о сладки шал, останалото неща, манда. Амин, амин. Айди туда. А че ми е ли Яни, тя дълът че път? Дя сте, ам тя дълът. Ми е отиш чиела кака костуми, тая костуми, трън костума чиела ми е отиш. Да е гримна, да са живи и здрави. Паперо, Ивана, сте ме меки кионни. Ми биби, криме тя след скеду и костюма са стиви, а сти тя вела мари лачи, биби. Е, лачи, че е позелно да бъдаш. Але, Ваня, И Сузана чела е костюми. Иду да дела до и костюма за себе. Ale turbuške s nalijenim? Ele, čaki čaj, dela 30 leva. Obarot lije? Točno, kurosi. A sede? Evo ma mi. Pandano daš. To mene me je ovo. Bili kao. Da, tu le se kje bari. Adite, evo. Evo, čaki čaj, dela 30 leva. Ne, to je to, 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 ne, to je to,
велико. Това ми тънке ке бати. Тя кодока ми бе... Тарзан. Тя кодока чопсър влай. Kate kada tarza, halle smo popušeka. Ja mi čijela kakav pajakos. Ek va zlomnička da ih vidja uz. Ek va zlomnička, ek vidja uz dela. Doj kostuma dela. Ek vidja uz dela veslijski bibi. Ek gimnastika. Ek gimnastika da dela veslijski. Костюмчи. Е, костюмчи да дела не се биби. Е, ко Христоса? О, Христос да кака кера, маха този ека. Е, костюми дела. Нами ти кема ли си камера? Е, кенгуру? Е, кенгуру да дела. Пингвини си? Лавай! Дела лес долу фанелкес. Тек дела лес. Ошти ек. Тек дела лес си биби. Мале цело лято ще има да облича. Тело е перомеса, пехурдеса. Дай гримничка. Дай гримничка, дева леслески биби. Ай, лелеса канами. Кава си сач. Айде, дайте ми дитето. Айде, дитето. Ай, марова, варумуй. Ани, неха ти за майна. Кирам, не си дитето. Мечо. Това ми ще ти ги ани. Ela da rua, rua rodeu. Tipo rapeli, tipo babu. De que são vocês rapeli? Ai, só. И Айша дела 15 лева. Сарандрова? А, и Суза да веки комшка дела 15 лева. Кале сте ги гени? Или кале сте ги гени? Отрубичка сте чалдо му че е стар. Това нам дадат сме. Това ги дяви. Пианта си рало мало. Ще хана ме ромеш, че? Хани са.
Михена ми клева какаве костунчета. Дуй. Трън. Иштар. Панч. А кале буди тале валески. От чорапчета. Оматори. Оматори лева ехена мик. Дай гримничка лева лески. Ека ехена мик е са да са живи и здрави. Ale, čo mu, kde ti sa?